Какво правим с такива дръскотини какво има решение. Това е X-Pro автолак. Гледайте как лака ще отстрани подобен тип дръскотини в днешното видео. X-Pro. Почваме с обезмаслителя на X-Pro, като преди да лакираме обезмасляваме добре панела, като ето виждате, че и X-Pro обезмаслителя показва кои от дръскотините ще бъдат заличени с лака. И ако iPhone-а издържи в днешната горещина, ще успеем да заснемем това видео в целия му вид в един ден. Така, каква е следващата стъпка? Разхващаме добре бутилката преди работа и вземем хартиени апликатори, напояваме обилно и го напояваме обилно, без сухи краища. Така, и го държим винаги под ръка, тъй като е възможно да добавяме още лак. И забелязвате ли за какво става въпрос въобще? За какво качествено изпълнение и лакиране става въпрос? Гледай какво става, право гърми. Това е X-Pro автолак. Гарантира топ качество. Топ лак. Това е X-Pro автолак. Искам само да обърнете внимание на това съвършенство на технологията. X-Pro автолак. Вижте за какво става въпрос. Аз спомням от дръскотините, бляска е скандален просто. Ако искате и вие да заличите дръскотините по вашия автомобил и да върнете бляска на детайла, ето го и вашето решение. X-Pro автолак.